моста отдолу. После навътре и после... После направо. Това е ясно. Така се падаше. Не, някъде видяли полицаи? Не. И техните триъгълници са такива, обаче явно са прицакани от всякъде. Точно до една страна. Да, ама докъде бяхме, трябва надясно, надолу да завим. Ами кръстовиш, дето е пак си караш направо. Ама са нахални ебаните гадове, обаче скачат като корко и тапи. Ей, къде е това кръстовище, шеф? Трябва да завиме леко наляво, фактически трябва. Там, къде 30 ця ще се може спрени. Къде леко наляво? Направо ли? Дето са спрени тия коли от към твоята страна. Тук насам? Да, поне аз така си мисля, не знам. Миналия път как стана миналия път? Защото той спира тук на спирка, разбираш, точно така, шеф, от тук трябва да си. Това си е някаква улица тук, виж? Да, жълтото сме. Точно така е, бе, човек. Там се, там на стъклото. Ето сега ще има един остър забой. Точното си караме. Точното и какво е? Гарчовите. Тия се обясняват пък в любов точно в центъра на Цариград да е. Главната, главната. И така. Греки. Надолу се положаваме. Давай, минавай. Тук ние имаме култура в България. Не сме като вас. Къде караш и ти ще го смачкаш, бе, глупак. Тук надолу. Значи, Румене няма място. Ако речем да спираме някъде, няма място обаче. Какво става? Бимо майките, това си едно са... Там къде бялата кола си. Мисля, че... Така. Сега, надолу. Не е надолу, шефе. Не е надолу, нататък си караш, да. Нататък. Тук кое е с предимство? Не знам, да. Не знам, малко ма съмнява тази работа. Трябваше да видим как беше. Тук да бе. Ей, къде е сега това тук? С лекото завойче караш направо. Да, право, на жълтото. Да, направо с жълтото сме. Тази Гъркина голяма газина има, бе. Гъркина голяма газина. Класите. Какво спиране? Една до друга. Абе, няма лабо, един отляво, други отдясно. Това наистина са мафиоти от всякъде. Те на пешеходна пътека им дадат предимство. Гледай как чакат, бе. Къде деца в детската градина. Това е като в България, същата работа. Не, етап няма, обаче има много хора да я. Турма. Давай, черта. Давай, не ги чакам да се нижат. Продължаваме надолу още. Така, давай. Еко става. Бягайте, бе, човек. Това са откачени ура, бе. Още ме по жълтото, нали така? Да, обаче си е по-така оживено да е, мамо. Черта тук вече е станало... Ма няма да е оживено, от 13 000 студенти имало тук. Така ми тук на къде сме? Тук сме... Гледай навигацията, там надолу. Надолу, нали? Чакай, не. Надолу, бе. Не беше ли тук, оттам дойдахме от паветата.